Ние смятаме, че клиентите наистина заслужават най-доброто и не правим никакъв компромис, не само с партньорите, с които работим, с самата суровина, с происхода, с крайния продукт. И сме подбрали умишлено малко на брой стоки, но наистина качествени, така че нашите клиенти знаят, че когато и да дойдат, те ще открият точно това, което търсят. Пожелавам успех на Ая Концепт. Пожелавам им те да продължат да запазят позитивизма си, доброто си отношение към продуктите, към клиентите и така да продължим да работим заедно. Основният акцент тук са българските производители. Те много дълго време ги търсеха, тестваха тези продукти, лично запознаваха се с производители, ходеха в техните ферми. Проверката е 100%, така че им желая на добър час, много клиенти и да им върви. Това пожелавам на всеки един българин.